Здравейте, българи! Имам новини. Ходих първо до НОИ. Там ме посъветваха първо да се регистрирам на трудовата борса. Аз обясних това, че 7-дневния срок съм го изпуснала. Бях много притеснена, защото исках наистина да помогна, да ви направя поредица от видеа и да разберете как протича реално нещата. И те казват, не е проблем това, че след 7 дни, обаче се броят 7 дни от последния ми работен ден, а не от както съм се върнала в страната. Просто разликата от тези 7 дни, нали, тези дни, които са след 7-те въпросни, се зачитат като един вид наказание. И парите ще са по-малко. Но това не означава, че не мога да се запиша, това не означава, че не мога и да подам всички необходими документи в НОИ за обезщетение, така че всичко е наред, спокойна съм, просто трябва да изчакам още някой документ да получа от Ирландия, като например имах период от 2-3 месеца, в който бях на държавни помощи оттам. И изчаквам документа, който ще се докаже, че това също се счита за стаж. Защото има някакви минимални социални там щороти и все пак се счита за стаж. И какво ми казаха от НОИ? Веднага, щом получа този документ, отивам първо да го дам в бюрото по труда. Днес се регистрирах. Стана много бързо и лесно, много любезни хора, много... Всичко, отговориха ми на всеки един мой въпрос. И така, отново и ми казаха, че трябва да имам от последната година и половина 12 месеца, в които да съм работила, да се събере този стаж. И аз ги попитах, проблем ли ще е това, че миналата година, август месец, баща ми почина от COVID. 3 месеца останах в България, не работех, тогава не ми се занимаваше с абсолютно нищо. И те казаха, няма да е проблем, просто за последната година и половина трябва да се съберат 12 месеца работа. Това е. И аз казвам, хубаво, като получа този документ от социалните там в Ирландия, че се зачита като стаж, това са си още 2-3 месеца, които се прилагат. Пък и аз съм си била на редовна работа преди баща ми да почине. Бях си на пълна работна седмица, така че съм много оптимистична, че нещата ще станат. И какво друго? Общо взето това е. Общо взето трябва да се въоръжа с търпение, което аз в Ирландия се научих, защото по институциите така чака се. И на борсата ми казаха, че трябва да ходя да се подписвам всеки месец или всеки 2 месеца, зависи колко активно търся работа. Там като детайли казах каква работа бих предпочела. И друго казаха, че независимо, че мога аз да чакам за това обезщетение индивидуално, някои 3 месеца, други 5 месеца чакат, то се изплаща от датата на регистрация. Тоест, аз като получа всички документи ги подам и в НОИ, подам ги и на борсата, от датата на подаване вече, колкото и да чакам, от тази дата ще ми платят пари. И друго нещо важно се замислих. Аз мислих да си направя записки някакви при да почна видеото, ама естествено се бързам и аз. Нещата се поотлагат във времето, защото двете страни трябва да направят комуникацията. Някакви проверки, съответно PPS номера си давам на трудовата борса и така. По него проследяват всичко. Което мен изобщо не ме притеснява, защото доста голям стаж съм навъртяла там от 2007. Доста време. И ако се сетя за нещо, което съм пропуснала, няма проблем да направя още едно видео. Или като зададете своите въпроси, пък мога да се сетя за нещо, което е станало. Мога да дам вече по-детална информация, хора.
Така че наистина задавайте въпроси, защото аз в началото си мислех, че този 7-дневен срок е откакто се прибера в страната. А то не е откакто се прибера в страната, грешка. Откакто аз си получа последния документ в Revenue, нали, където се посочва кой ми е бил работодателя, на колко ме е осигурявал и така и така. Но не се оказва това. Просто е от последния работен ден. И който бързо се прибира, просто така да си планува нещата, че да си купува билет по-бързо. И първата работа на трудовата борса се регистрира като безработен. После в НОИ. Да, сетих се. Значи, тук подадат ли се, изпратят ли се документи, не се връщат. Така че за всички подготвени от вас документи си направете поне 4-5 копия, защото и за вас трябва да остане едно. Да си го имате за всеки случай. И ги подавайте, питайте какво точно трябва, защото аз съм си подготвила всичко P60, P45, те вече не съществуват под това име, но после копия от договора, последния работен фиш или payslip, както го наричаме, какво друго. Не, това е основно. Това е основно, което подготвих. Та всичко това ще го принтирам 5 пъти. Така. И така, това е ценен съвет. Все пак от всичко, което сте събрали като документи, да си имате и за вас. И така, питайте. Ако нещо пак ви казвам съм забравила, така чрез въпроси мога да се сетя за нещо, което стана днес. И така. Лек ден. И който е решил да се прибере в страната, и изобщо, според мен е най-правилното нещо. Насякъде така ли иначе става трудно. Дали ще ни е трудно тук, там, какво значение има? Пък личната ми история, ако някой се интересува защо реши да се преместя тук, мога да направя отделно видео. Защото все пак е интересно. Според мен да е. Айде, чао, мили хора!